плодородната равнина между Тигър и Ефрат. Раят, който изгубихме. Завинаги. Богатствата на тези земи са вече пустиня. Сред пясъци и книги тръгнахме да търсим следите от боговете и думите на Месопотамия и Леванта, изтока и запада на плодородния полумесец, люлката на човешката цивилизация. През третото хилядолетие преди Христа, хората тук имали следната представа за света. Ние сме човешки същества и обитаваме център на висока цивилизация. Заобиколени сме от варвари с кучешки разум и маймунски физиономии, които не познават земеделието, готвенето, възпитаното хранене. Не умеят да строят градове, лишени са от задръжки и нямат респект към боговете. За тези и за още много други неща, за които ще ви разкажем във филма, научаваме от клинописа. Първата писменост в човешката история, създадена тук преди повече от 5000 години. Писмеността е не просто техника на ръцете, а революция на ума. Чрез клиновидното писмо, хората възприемат и предават факти и идеи на километри разстояние и на години дистанция. Месопотамия – източната дъга на плодородния полумесец. В пустинята между Сирия и Ирак се намират руините на древното царство Мари. Тук е открита цяла библиотека от глинени плочки с над 15 000 текста. Документиращи дипломацията, администрацията и живота в домакинствата. Клинописът разказва за политиката, икономиката, военното дело и социалния живот на месопотамците. От глинените таблички научаваме и за странната съдебна процедура, наречена ордалия. Така нареченото речно изпитание предвижда обвиненият в някакво престъпление да преплува значително разстояние под вода, в дълбока и бързотечна река. Ако оцелее, смята се за оправдан. В случай, че са замесени представители на елита, вместо тях на изпитание се подлагат жителите на техните градове и села. Приемането на чужденец в обществото ставало след задължително поднасене на подаръци. Домакинът го преобличал и парфюмирал. Следва битка или някакво състезание, като при загуба, чужденецът може да бъде убит, превърнат в роб или прият като равноправен член. В Мари е открито най-ранното изображение на жена-певица в човешката история – от 27 век преди Христа. В изкуството на музиката и танца жените играели основна роля. Певиците са част от харема в Месопотамия, като се нареждат в йерархията след майката на владетеля, първата му съпруга, сестрите му, дъщерите му и останалите съпруги и наложници. Певиците стоят по-високо от готвачките, виночерците, прислугата и пазачите. Случвало се певица да стане наложница и обратното, някоя от съпругите да бъде понижена в певица. Често царят сам избира измежду различни пленнички, кои да станат певици и кои такачки, например, като определените за певици отиват на своеобразно музикално училище. Царство Мари е владяно от акадци, аморейци, вавилонци и асирийци. Проучванията днес доказват наличие на богата материална култура още от четвъртото хилядолетие преди Христа. Thank you.
За разлика от Египет, разкопките в Мари започват сравнително скоро, едва през 1933 година. Но още първите находки са сензационни. Оказва се, че през 2900-та година преди Христа тук е добре развито земеделието, за нуждите на което са изградени над 120 км напоителни канали. Чрез контрола върху пътя на керваните от Вавилон до Средиземноморието, царство Мари е важен фактор в търговията на цивилизования свят. А, и още нещо. Мари е първият град в човешката история, построен по предварително изготвен план. Дворецът на царството е внушителен не само за представите на хората от дълбоката древност. Разположен върху площ от 25 000 квадратни метра, дворецът съдържа 275 стаи. Той е образец за месопотамското строителство и архитектура. През третото хилядолетие преди Христа, близо до двореца имало храм на богинята Иштар. С вътрешно светилище, разположено в централна зала и заобиколено от стаи за свещениците. Вярващите се допускат само до двора на храма, където предоставят на свещенослужителите малки жертвени фигурки. Единствено духовниците могат да влязат във вътрешната светая светих и да предадат на божеството даровете от техните поклонници. Месопотамците обичали богатите багри и затова дворците и храмовете били украсени с многоцветни рисунки и релефи. Като тези тук стенописи и мозайки със седефен релеф, изобразяващ религиозна сцена, в която участва и богинята Иштар. Освен Иштар, в Мари почитали и бог Дагон, богът на подземния свят. Този бронзов лъв е пазител на храма му. Друга почитана богиня в земите на Мари е богинята на водата, чиято статуя част от фонтан виждате. Боговете създали хората, за да им работят, а те самите мързелували, отдадени на удоволствия. Те са могъщи сили, които обитават своите статуи и изображения. Затова за статуите на божествата в Месопотамия се грижила армия от свещенослужители, които ги хранели, миели, разхождали, танцували им, пеели им и въобще всячески им угаждали. Разбирате, че освен своето собствено местно божество, всеки град почита и още няколко богове. Друга находка, говореща за култа към Иштар в Месопотамия, е открита от барон Макс фон Опенхайм в края на 19 век в Тел-Халаф. Подобно на археолога-любител Шлиман, откривателят на Микена и Троя, германският инженер направил голяма услуга на науката. Докато строял железопътната линия Багдад-Берлин, той проучил обширен археологически терен. Между реките Тигър и Ефрат, на граничната бразда между днешна Турция и Сирия са открити находки още от 6-то хилядолетие преди Христа. От семитски племена, които създават силни градове-държави, просъществували столетия наред. Някои от тях и до ден днешен остават загадка за историците. Това, което знаем, е, че те смятали човекът за съзнателно същество, осведомено за волята на боговете и дарено с привилегията да познава света. Поради това човекът е натоварен с отговорността да бди над света. От средата на 10 век преди Христа, голяма част от Леванта и Месопотамия, включително и Тел-Халаф, са под властта на арамейците. Тези полуномадски скотовъдни племена усядат на племенни групи и образуват няколко малки царства.
въпреки че понякога се съюзяват, най-често срещу Асирия, арамейците никога не достигат до обединение. Да върнем на богинята Иштар, чиято огромна скулптура е открита тук. Наречена още Инанна или Астарта, тя е господарката на небето, отказваща каквато и да е мъжка закрила и освободена от тежеста на майчинството. Тя е върховна и независима богиня, която има властта да изправя кривото и да изкривява правото, да въздига и да сваля, да превръща мрака в светлина и светлината в мрак. Господарка на кръвопролитните битки и покровителка на сексуалните наслади. Правенето на любов било естествен акт, на който културата придала изтънченост, така както готвенето на яденето. Сексуалното удоволствие и религиозното чувство били съвместими неща. Най-големият герой на Месопотамия, Гилгамеш, изпраща куртизанка с многозначителното име Веселата, да опитоми бъдещия му приятел Енкидо, който в началото на разказа е див и първобитен, защото само свободната любов с истинска жена, а не просто с женско създание, извежда човека от животинското му състояние. Куртизанките били смятани за едно от предимствата на развитите цивилизации. Иштар просъществувал хилядолетия на огромна територия. Ейндара. Началото на първото хилядолетие преди Христа. Времето на хетите. Виждаме руините от храм на Иштар, чието завръщане каменните лъвове сякаш очакват до днес. Особено внимание предизвикват огромните стъпки, издълбани в каменната настилка на входа. Необяснено до днес свидетелство за нечие странно присъствие. Жреци на богинята са така наречените хора с две души. В едно и също тяло съществуват и мъжка, и женска душа, образувайки по този начин трети пол. А ето как текст от онова време представя Иштар потънала в сексуални мечти. Когато прекрасните му ръце притиснат слабините ми, когато поел ме в обятията си, той се заиграе с млечните ми и налети гърди, когато плъзне ръка към безценната ми вулва, когато членът му силен като корабен нос я дари с живот, тогава и аз ще го галя дълго. Този текст, писан столетие преди библейската песен на песните, обяснява откъде се е взела в Светото писание еротиката, напълно изключваща старозаветния бог. Коремът ти е като кръгло блюдо, в което ароматното вино се не свършва. Отробата ти, купен пшеница, обиколен с кринове. Двете твои ненки, като две яренца, същински близначета. Твоята снага прилича на палма и твоите ненки на гроздове. Храмът на Иштар е предоставил на учените десетки артефакти, които ще помогнат да видим по-ясно образа на едно от първите човешки божества. Отличителни белези на култа към Иштар са религиозната проституция и сексуалните оргии в храмовете на древната богиня. Но хората търсили боговете и посещавали храмовете не само заради сексуалните наслади, но и защото вярвали, че страданията на хората се причиняват не от боговете, а от други по-низши създания,
които обаче стоят по-високо в йерархията спрямо хората, техните жертви. Борбата срещу тези зли сили наричаме магия. А церемониите, чрез които хората се молят на боговете да забранят на злите сили да им причиняват нещастия, се нарича заклинателство. Леванта, западната дъга на плодородния полумесец. Клинописът. Най-яркото свидетелство за човешката цивилизованост в хилядолетията преди Христа. Един от ценните писмени документи в богатите библиотеки на Мари е писмо от царя на Мари в Месопотамия до царя на Ибла в Леванта. През 1975 година в царската библиотека на Ибла са открити над 12 000 глинени таблички, сред които и най-древният речник в света. Работата по превода и публикуването на глинения архив ще попълни празнотата в нашето разбиране за третото хилядолетие преди Христа, в района на така наречения плодороден полумесец. Градът царство Ибла процъфтява като търговски център в Леванта, недалеч от Средиземноморския бряг. То било основано от хора саморейски, западносемитски происход и достигнало своя връх на развитие в периода 25-23 век преди Христа, когато под негов контрол е по-голямата част от околните земи и има близки отношения с Мари на изток. От 1964 година насам, италиански и сирийски археолози са открили останки от жертвеници, идоли, глинени съдове, царски дворец с жилищни помещения и административни райони, казарми, няколко храма и порти. Външната могила с форма на пръстен и нейната значителна по площ централна цитадела дават една ясна представа за мащаба на Ибла. От клинописа на древния свят научаваме, че когато предзнаменованията за бъдещето на царя и страната са мрачни, човек отдолно потекло заема мястото на монарха, след което го убивали и погребвали с почести. Това е изкупителната жертва за греховете, които предизвикали гнева на боговете. За последно историята говори за Ибла през 15 век преди Христа, чрез египетския фараон Тутмос III, който отбелязал на един паметник в Карнак, че египетската войска марширувала през Ибла по пътя си към река Евфрат. Угарит. Неолитни останки са намерени в подножието на хълма, датиращ от 7-то хилядолетие преди Христа. Най-ранните връзки на местните жители са с областта на Горен Евфрат и Кипър. Изненадата на учените днес е, че дори в своя пик царството не е контролирало обширни територии. Земята е изключително плодородна и просперитетът на града се основава не толкова на силен политически контрол, колкото на земеделско богатство и търговия. Смята се, че Угарит е първото голямо международно пристанище в човешката история.
Като цяло, властта в Угарит се крепи на баланса между египетските фараони от една страна и царете на Месопотамия от друга. Това е и причината разкопките тук да започнат насочени от глинените архиви на Мари и Алмарна в Египет. Днес знаем, че финикийското царство Угарит процъфтява през второто хилядолетие преди Христа. Едно от доказателствата за което е откритата тук глинена плочка с най-старата в света азбука. Изнамирането на азбуката е епохално откритие, защото дава възможност на много повече хора да станат грамотни. За да намерим точното място на находката, се отправяме към библиотеката на Древното царство. В лабиринта от някогашните стени достигаме до нишата, където е стояла най-старата в света азбука. Тази азбука е резултат на финикийските търговски и културни експанзии и представлява значително опростен запис на глас и броене. Азбуката съдържа 30 клиновидни символа, базирани на правилото един звук, една буква. Резултатът от тази азбука може да се види в обхвата на кореспонденцията и архивите от този период, политически преговори, данъчни и търговски сметки, религиозни текстове. Век след създаването на първата азбука и благодарение на развитата морска навигация, Угарит изгражда връзки с Егейските острови. Като им дарява писмеността, която те от своя страна видоизменят и пригаждат за свои нужди. Наред с азбуката, в Угарит са открити и множество статуетки на различни богове, сред които и тази на ханаанския върховен бог Ел, Елохим. Ел е основната дума за божества, използвана в древните семитски езици и е корен на думите сила, власт и величие. Елохим е множествено число и най-често се превежда като бог. Понякога обаче се използва и за други богове или за ангели. Това е името, използвано за Бог в първата глава на Библията. В Угарит е открита и статуетка на Изида. Древноегипетската богиня на магията, на живота и на семейството. Възкресителката на мъртвите. Тя е първообраз на Мадоната с младенеца, тъй като често е изобразявана като майка, държаща в ръце сина си Хор. Говорейки за боговете и буквите на Месопотамия и Леванта, неминуемо стигаме до другото голямо завещание на плодородния полумесец – астрологията. Тя е диалог на боговете с хората. Звездите са пиктограми в ръцете на боговете, чрез които те ни съобщават нещо. И ако боговете бъдат помолени чрез подходящи заклинания и ритуали, могат да променят първоначалното си решение. Но още древните знаели, че никакви заклинателства и магии, никакви богове и храмове не могат да спасят човека от смъртта. Смъртта е нова форма на съществуване, която ни кара да изоставим износената дреха, наречена тяло. Покойникът остава одушевен, но в отвъдното води живот на сянка, на призрак. В 3 век преди Христа, вавилонецът Берози, жрец на Баал, идва на остров Кос и започва да преподава на древните гърци астрология. Те от своя страна я превръщат не в диалог, а в монолог на боговете. Споменавайки Баал, трябва да отбележим, че в Угарит има два основни храма – на Дагон и на Баал. Дагон е бог на подземния свят, а Баал, или наричан още Ваал, представлява силата, плодородието и контрола на климата и е тясно свързан с религията на хаананците. Златната купа, която виждате, е от храма на Баал в Угарит. През 12 век преди Христа, Угарит е сполетян от съдбата на критско-микенско-тракийската култура. Инвазията на така наречените морски народи разрушава древния свят на финикийците.
Палмира, градът Оазис. По подобие на другите градове от нашия разказ и той е споменат в архивите на Мари. Акцент в градския пейзаж е храмовия комплекс на бога Баал. Храмът на Баал, господарят на небето, се намира в огромен двор и е сред най-важните религиозни сгради от първи век след Христа в Близкия изток. Той е един от малкото оцелели имперски проекти в региона. Високият стандарт на изработката на комплекса отразява силата на елинската традиция, която вдъхновява архитектурата. Баал е древен финикийски бог, главният бог, господарят. Не обръщайте внимание на мирната процесия, изобразена върху релефите пред входа на храма. В чест на Баал, като жертвени дарове се принасяли хора. Чрез изгаряне. Живи. Култът към него е широко разпространен в древния свят и достига до Картаген. В Картаген, както и в много други финикийски градове, които почитали Баал, са разкрити големи гробници, съдържащи теракотени урни с прах и кости на невръстни деца. Залата на храма на Баал в Палмира е била осветена в 32-а година след Христа. Но мястото е било използвано за религиозни цели още 2300 години преди това. Залата има две фокусни точки с две светилища за поклонение. Първата ниша, която виждате, съдържала статуята на Баал. А по-късно, през арабския период, малката камера е била използвана като джамия. Втората ниша изразява троичността на боговете чрез представянето на Баал и две палмирски божества, свързани с него – Ярхибол, слънчев бог, и Аглибол, бог на луната. Таванът на нишата е оцял камък с изображение на 7-те планетни божества, обградени от зодиака. На издълбания курнис на Трегера ясно се вижда орел с разперени крила. Това е Баал, контролиращ движението на небесата. Подправки, маслини, нарове и овощни градини са напоени от подземните извори, излизащи от планините, които заобикалят града от север и запад. Поради тази причина, районът бил заселен още в началото на второто хилядолетие преди Христа, а през трети век след Христа, владетелка на тези земи е Зенобия, която претендира, че е потомка на Клеопатра. Като кралица на Палмира, Зенобия контролира жизнено важните търговски пътища между континента, Средиземноморието и самия Египет. Животът ѝ е посветен на борбата срещу римляните. За жалост, губи битката и отведе на Рим, за да унагледи триумфа на Аврелий. Накичена със златни вериги и екзотични бижута, тя е представена на римската тълпа като екстравагантна плячка. Днес в Палмира са съхранени главната улица с колонадите, която служи като основна ос на града. Триумфалната арка, търговската част, амфитеатъра. Тук се намират останки от храма на Нево, месопотамският бог на мъдростта и оракулите. Просперитетът на Палмира през годините на своето превъзходство в керванната търговия се отразява и в погребалното изкуство. В долината на гробниците има много забележителни постройки като тази. Красива и величествена семейна гробница. Приземният етаж е впечатляващ, с коринтски пиластри, държащи изящен курниз.
трите горни етажа с общ капацитет за 200 погребения. Друга една гробница на трима братя от средата на II век предлага богат поглед върху живописните стилове в Палмира. Има надпис, който свидетелства, че тримата братя построили тази гробница като търговско споразумение. Тук основният коридор е пречестван от две крила, които съдържат 65 ниши, всяко от които с 5 погребални ложета. В центъра на коридора има стенопис в сиро-римски стил, показващ в кръгови рамки тримата основни спонсори. Други картини предават темата за извисяващият се над смъртта дух. Проследявайки боговете и думите на живелите в Месопотамия и Леванта, няма как да пропуснем факта, че именно в тези земи е роден богът на една голяма част от съвременното човечество – Исус Христос. И днес, в 21 век, тук, в Маалюля, може да бъде чут езика, на който се е молил Божият син – арамейският. Бисмил обу, у ебра, у руха кучо, илоха ахав, амин. Обу хти бишму, йтшкетташ ешмах, йтеле молках, йбтич баэле, ехмил бишму хитта аларга, аплех лихмах йайел йомах, вгуфру лиха хти йосах, ехмил анахан гуфрун лти махат хаммейнах, влача лилинна хабчагр пьоса, бейс хаслинна хамшейда, амин. И още една християнска светиня. Храмът на Симеон Стълпник бил построен през 5 век след Христа, на мястото, където в продължение на 40 години се молел Симеон. За да избяга от човешката суета, той живее върху платформа на върха на колона с височина 18 метра. Още при живе, Симеон се превръща в фигура на благоговение и привлича поклонници от целия византийски свят.
Халеб, заселен най-малко преди 8 хилядолетия, за първи път е споменат в историята чрез архивите на Мари. Владеели са го аморейци, хети, асирийци, вавилонци, перси, македонци, гърци, римляни, византийци, араби, турци, кръстоносци, монголи, мамелюки. Крепостта е една от най-древните и впечатляващи крепости на Близкия изток, с над 5000 годишна история. Малкият хълм, на който се намира крепостта, е природна даденост и първоначално е свързан с религиозната, а не с военна дейност на местното население. Доказателство за това, че мястото се ползва отдавна за религиозни цели, е наскоро откритият храм на Бога на бурята, който бил построен на този хълм в началото на 3-то хилядолетие преди Христа. По-късно тук имало светилище на аморейския бог Хадат, което гърците преобразували в светилище на Зевс. Тук е джамията на Авраам, наречена така, защото се смята, че на това място е запазен камък, върху който седял Авраам, бащата на юдеи, християни и мюсюлмани. Тук била погребана главата на свети Йоан Кръстител, преместена от Баалбек през 435 година. Голямата тронна зала е построена след последното и най-опустошително нашествие на монголите през 1400 година. Впечатляваща със своите размери и декорация, тя отразява все по-нарастващата гражданска, а не толкова военна роля на комплекса, особено след израстването на града около стените на крепостта. От залата, по тайни стъпала, може да се достигне до централния вход на крепостта. Дамаск е най-старата столица в света. Името ѝ се споменава 15 пъти в Стария Завет, където се казва, че градът е основан от правнук на Ной и че край Дамаск Каин е убил брат си Авел. Тук е роден свети апостол Павел. От хилядолетия градът се приема като истински рай за многобройните пътешественици, изтощени от изморителния път през пустинята. Ако Аллах иска да възнагради някого, той го дарява с пътуване до Дамаск, казвали на времето. Прочутата джамия на Омаядите, години наред се молят и мюсюлманите, и християните. Вътре се намира една от най-големите християнски светини – главата на свети Йоан Кръстител. Мюсюлманите го почитат като пророк под името Яхия. Ще завършим нашето хилядолетно пътуване с една весела сцена от най-стария пазар в света – пазарът на Дамаск. Освен с много думи, пясък и спомени, ние си тръгваме от земите на Месопотамия и Леванта,
с млечен сладкиш, поръсен с ядки. Малцина от вас знаят, че този десерт е познат в кухнята на Мари още в третото хилядолетие преди Христа. Пътят на човечеството продължава далеч от тук, оставяйки след себе си залеза на няколко човешки цивилизации.